Шримад Бхагаватам, четвърта песен, 29 глава, беседите между Нарада и цар Прачина Бархи. Текст първи. Прачина Бархи Рувача, Бхагавам Стевачо Сам Смабхир Насамяк Авагамяте Кава Ястат Виджананти Навайян Карма Мохита. Цар Прачина Бархи отвърна. Повелителю мой, не можахме да вникнем до край в смисъла на алегоричния разказ за цар Пуранджана. Който е постигнал съвършенство в себепознанието, ще разбере тази история. Но за хора като нас, привързани към плодоносните дейности, е много трудно да проникнем в същността на разказаното от тебе. Бхагават Гита 7.13 Бог Кришна казва: Трибхир гунамайари бхавайр Ебхи сарвамидам джагат мохитам навиджанати мам ебхи парам авьяям. Аз съм неизчерпаем и отвъд гуните на природата, но оставам непознат за света, който е заблуден от тези три гуни. Мнозинството от хората са във властта на гуните на материалната природа и затова са практически неспособни да разберат, че зад всички дейности в материалния космос стои Кришна, върховната божествена личност. Който е въвлечен в благочестиви или греховни дела, няма съвършено знание за преданото служене. Алегоричното повествование, разказано от Нарада Муни на цар Бархишман. Бархишман и Прачина Бархи едно и също има. Има за цел именно да подтикне обусловената душа да се посвети на предано служене. Който дава предано служение, лесно ще разбере това и на усказание. Но хората, заети със сетивно наслаждение, вместо с предано служение, не могат да проникнат до край в смисъла. Цар Бахишман сам признава това. В тази 29 глава се разисква, че който е твърде привързан към жените, в следващия си живот сам става жена. Докато ония, който общува с върховния бог или негов представител, се отърсва от всички материални привързаности, т.е. постига освобождение. 2. Великият мъдрец Нарада Муни продължи да говори. Трябва да знаеш, че в зависимост от дейностите, които извършва, Пуранджана, живото същество, се преселва в различни тела. Еднокраки, двукраки, трикраки, четирикраки, многокраки или безкраки. Кое е еднокрако? Двукрако, човек, трикрако, четирикрако, добре, камили, магарета, прасета, многокраки, стоножки, и без краки, змията. Попадайки в тези различни тела, то сякаш се наслаждава, затова то се нарича Пуранджана. Тук много добре е описано как душата се преселва от едно тяло в друго. Думата ека пада, еднокраки, се отнася за духовете. Казва се, че те вървят на един крак. Думата двипада, която значи двукраки, се отнася за хората. А трикраки са старците. Защото когато ходят, те се подпират на тояга или бастун. Чатуш пада са четирикраките, т.е. животните. А думата бъху пада се отнася за съществата, които имат повече от 4 крака. Например, стоножката, много от насекомите, някои от водните животни и т.н. Без крака, а падъка са змиите. Пуранджана се нарича оня, който се наслаждава в различните материални тела. В зависимост от това, какви желания за наслаждение има, той получава съответното тяло. Нямаше да познаем трикракото тяло. Айде, еднокракото се сетихме за другите, но трикракото с бастуя. 3. Този, когато нарекох неизвестен, е Богът, върховната личност, господарят на живите същества и техния вечен приятел. Той не може да бъде опознат с помощта на материални имена, действия или качества. Затова обусловената душа той се остава винаги неизвестен. Понеже Богът остава неизвестен за обусловената душа. В ведическите писания понякога той бива наричан Ниракара, Авигията
или аван манаса гочара. И наистина материалните сетива са неспособни да възприемат формата, името, качествата, забавленията или атрибутите на върховната личност. Но когато човек е постигнал духовно съвършенство, той е способен да разбере всички тези аспекти на върховния Бог. Потвърждение на това намираме в Бхагавадгита 18.55. Бхактия мам абиджанати, яван ящас митаттаха. Човек може да разбере истински Бога, върховната личност, само като му отдава предано служение. Обикновените хора, тези, които са заети с благочестиви и неблагочестиви дела, не могат да осъзнаят формата, името и деянията на Бога. Но преданият е способен да разбере много за него. Той е в състояние да разбере, че Кришна е върховната личност. Че адресът му е... Кой е адресът на Кришна? Коя улица? А града? Голока Вриндавана. И всичките му дейности са духовни. Формата и дейностите на Бога са недостъпни за материалистите. Затова и в шастрите Богът е наричан Ниракара. Този, чиято същност не може да бъде разбран от материалистите. Това не означава, че Бог, върховната личност, няма форма. Просто кармите, тези, които се занимават с плодоносни дейности, не могат да я разберат. В Брама Самхита неговата форма е наречена Сачит Ананда Виграха, а в Падма Пурана същата идея е изразена последния начин. Аташи Кришна Намади Набхавет Грахям Индрияй Севон Мукхи Дживадал Сваям Ева Спураттядаха. С ограничените материални сетива никой не може да разбере истински Кришна, но той сам се открива на своите предани, които му доставят удоволствие с трансценденталното си любовно служение. Спураття означава разкривам се. На кого се разкрива? Сева Унмука, които със служене се обръщат към него. Унмука значи обръщат лицата си със служене. И с какво започва това служене? Не. Тук е Прабхупад в превода не го каза, но в стиха се казва Джихва Адао. Джихва какво е? Джихва. Не, джива. Джива. А това е джихва. Джихва. Шарира видяджал джодендрията хекал джихве пеле вишая сагаре. Кое е най-необузданото стиво? Езика. Джихва значи език. Значи адал значи и така нататък. И другите стива. Значи като се обърне към Кришна с езика и другите стива, за да му служи, тогава Сваям Ева. Сам Кришна се разкрива. И тогава ще Кришна Намади, името му и всичко свързано с формата му и дейностите му, стават осезаеми, които всъщност не са осезаеми за грахам индрия и за самите сетива. Значи сетивата не могат да го разберат, обаче когато сетивата се обърнат към него, той се разкрива. Ето това е величието на преданото служение на Бхакти. И как обръщаме езика си към Кришна? Харе Кришна мантрата, виждайки пресъдаме. Като говорим за Кришна, като повтаряме Харе Кришна и като вкусваме кое? Пръстите си. Това важи заради другите като него, за които пръстите са прасад. Трябва да вкусваме прасад. Само прасад. И ако така използваме езика си, вратата на името на Кришна и всичко свързано с него се открива. Значи ключът към съвършенството е се намира къде? В устата ни. Тъй като името, формата, качествата и действията на Кришна, върховната божествена личност, не могат да бъдат разбрани чрез материалните сетива, той още е наричан Адхокчаджа, недостъпен за сетивното възприятие. Щом пречисти сетивата си с предано служене, по милостта на Бога преданият узнава всичко за него. В този контекст особено важни са думите
Пумбхи Намабхирс Вакриягуна. Богът Кришна има много имена, дейности и качества, но те не са материални. Всъщност, той се проявява в Шримад Бхагаватам, се казва, първа песен, във всички форми се появява, се въплъщава. Ние го познаваме като Кришна, Рама, но той се появява във всички форми на живота. Сред всички форми на живота. Шрила Прабхупад казва, ние не ги познаваме, тя е негови инкарнации. Да. Но познаваме тези, които са най-главните, особено в човешка форма. Но той се проявява във всяка форма. Като комар, например. Кришна има инкарнация на комар. Се казва в някаква Пуран. Предполагам да те охапиш и е много нектарно. Всички тези имена, забавления и деяния са описани в шастрите и са достъпни за преданите. Но кармите, хората, които работят заради резултата, не могат да ги проумеят. Това не е по силите на и на гьяните, теоретизиращите философи. Макар че Бог Вишну има хиляди имена, кармите и гьяните смесват имената му с имената на полубоговете и хората. Те са неспособни да разберат истинското име на Върховния Бог. И затова мислят, че той може да бъде назован всяко име. Според тях, той, абсолютната истина, е безличностен. Следователно, може да бъде наричан с кое да е име. Или пък твърдят, че той няма име. Това обаче не е истина. Тук ясно е казано. Намабхир Вакрия Гунай. Богът има конкретни имена. Например, Рама, Кришна, Говинда, Нараяна, Вишну и Адокшаджа. Нещо повече, той има безброй такива имена, но обусловената душа е неспособна да ги осъзнае. И затова решава да си обясни целта на йога, като няма имена Бога, няма форма, няма качества, има една енергия. И целта на йога и на бхакти йога е да се слеем с тази енергия. Това означава и познаване на свещените писания, където се казва, че целта на йога е връзка между душата и свръхдушата, атма и параматма. И това недвусмислено е заявено в Бхагавадгита. И това става по различен начин. Чрез дейности, чрез знание и чрез преданост. И чрез преданост особено, целта на познанието на Бога е да пробудим любовта си към Него и да му служим с любов. Няма как целта на бхакти да бъде сливане. Няма никаква логика. Можеш ли да служиш на някой с любов, за да се слееш с енергията? Има ли логика в това? Не много. Или може би ако кажеш, че енергията е любов и ти с любов отиваш към любовта, може би. Че пак искаш да се наслаждаваш, макар и по-финно. Смисъл. Да. Или сливаш се да се наслаждаваш, а точно, не да служиш. Точно. Затова си противоречи идеята на безкористно служене с любов, което означава бхакти. Не може целта му е да се наслаждаваш, да се слееш, да се наслаждаваш. Но на обусловената душа, понеже не разбира, неспособна е да осъзнае имената и дейностите на Бога, и затова е много привлекателна тази идея. Понеже не искаме да се наслаждаваме на материалното и разбираме обаче, като почнем да разбираме, че това не е най-вищо, наслаждение да се устремяваме по някакво по-финно наслаждение. И затова и Прабхупад казва това желание за сливане и всъщност най-финната клопка на мая. По най-финния начин е при така ни покрива, защото ние си мислим, че вървим по пътя на освобождението, по пътя на съвършенство на йога, а всъщност потъваме в дълбока заблуда. Текст 4. Когато иска да се наслаждава на всички гуни на материалната природа, наведнъж от многото телесни форми живото същество приема тази, която има 9 врати, 2 ръце и 2 крака. С други думи, то предпочита да стане човек или полубог.
Тук е обяснено много добре как духовното същество, неразделна частица от Бога, се въплъщава в материалното тяло заради собствените си желания. Получавайки две ръце, два крака и т.н., то придобива възможност да се наслаждава максимално на гуните на материалната природа. В Бхагавад Гита Кришна казва: Ича двеша самутхена двандвамохена бхарата сарва бхутани саммохам сарге янти парантапа. О потомък на Бхарата, Арджуна, покорителю на врага, всички живи същества се раждат в илюзия, заблудени от двойнственостите, които възникват от желанието и омразата. Колко директно, просто и ясно го казва Кришна. И чадвеше. Искам, не искам. Обичам, мразя. Самутхена. Това е объркването на тези желания и нежелания. Двандвамохена. Това е заблудата на двойнственостите. И поради тая заблуда ние се раждаме в илюзия. По определение всяко живо същество е с духовна природа. Но когато у него възникне реалното желание да се наслаждава на материалния свят, то идва тук в материалното творение. От тази строфа става ясно, че най-напред живото същество получава тяло, което е човешко по форма. Но с течение на времето, заради недостойните си дела, попада в по-ниши форми на съществуване. Въплъщава се в тела на животни, растения и водни обитатели. Ето, тук Прабхупад казва това, което вчера говорихме. Аз цитира девета песен, където той каза, че когато за първи път в материалния свят живото същество се появи, приема формата на Брама. А тук Прабхупад казва, от тук става ясно, че най-напред живото същество получава тяло, което е човешко по форма. Тоест получава висша форма. Първо получава висша форма, не тръгва отдолу, тръгва отгоре. И после деволюира. Става маймуна, например. Ако се държи като маймуна, после се ражда като маймуна. Постепенно в хода на еволюцията, живото същество отново се издига до човешка форма на съществуване и получава нова възможност да сложи край на процеса на превъплъщението от едно тяло в друго. И ако отново пропусне тази възможност и не осъзнае истинското си положение, то пак се връща в кръговрата на раждането на смъртта и отново започва да сменя телата си. Значи това е шанс. Ударник. Да. Не е трудно да разберем защо живото същество иска да дойде в материалния свят. Ето сега и тук ще получим отговор защо искаме да дойдем в материалния свят. Не е трудно да разберем. Тук човек може да яде месо. Да приема опиятия алкохол, да играе хазарт и да има незаконен полов живот. Дори ако е роден в арийско семейство, където тези дейности по принцип са забранени. Винаги има кой да се ползва от услугите на проститутките или да ходи по заведенията, за да яде месо и да пие. Винаги има кой да играе хазарт в нощните клубове или да се забавлява с развлекателни спортове. Тези наклонности присъстват в сърцата на всички живи същества. това са така наречените развлекателни спорта, или Шива Прабхупад ги нарича frivolous sports. Такива свободни спортове. Сега от компютърните игри частиш на свети места. Да. Другото поне си движиш тялото. Това само ума. Някои обаче реално се отдават на подобни отблъскващи дейности. Значи в сърцето винаги има тая склонност. Когато е покрито от мая, в Багава там се казва, винаги има желание към мангса, към месото, алкохола и извънбрашния секс. Това е му естествена склонност. Някои обаче реално се отдават на подобни отблъскващи дейности. Затова деградират до ниши форми на съществуване. Колкото повече в сърцата на живите същества зрее стремежат към порочен живот, толкова по-дълбоко затъват те в различни отблъскващи форми на съществуване. Не е трудно да разберем защо искаме да сме тук. Тук човек може да яде месо.
Прабхупад е много директен заради тези желания. Колкото повече в сърцата на живите същества зрее стремежат към порочен живот, толкова по-дълбоко затъват в различните отблъскващи форми на съществуване. Това е процесът на превъплъщението и еволюцията. Животните имат силна склонност само към един вид сетивно удоволствие, но хората са способни да се наслаждават едновременно с всичките си сетива. Затова беше казано в самия стих, когато иска да се наслаждава на всички гуни едновременно, получава човешка форма. Като животно няма как да се наслаждава, да речем, на разнообразни сетивни удоволствия и то в някаква всяква степен. То има едно, две неща и си ги преследва и това е. Докато човека може да разнообразява, мисляки си, че изпитва нещо по-различно, освен това може да изпитва различни нива в различни грубо сетивно наслаждение в тамого, нали? Алкохол, месо, някакви други такива гнили храни, вонящи. А при половете... Е, там са твого. Тя всъщност, при тях всъщност е няма... Няма алкохол, месо. Та естествена склонност към тия неща, но има към... И към фино наслаждение в сатва гона. И освен това човек, нали, може да се наслаждава фино на умствени дейности. Да чете, размишлява. Това животното не може да го правите. Това е в по-виша гона. Човекът има възможност да използва всяко едно от сетивата си за сетивна наслада. И ако не е получил правилна подготовка, той става жертва на гуните на материалната природа. Това е потвърдено и в Бхагавад Гита. Пракрити криямана ни гуна и кармани сароша. Заплодена от влиянието на лъжливото его, душата си мисли, че сама върши дейностите, които всъщност се извършват от трите гуни на материалната природа. Щом поиска да се наслаждава на сетивата си, човек в същия миг става подчинен на материалната енергия и автоматически попада в кръговрата на раждането и смъртта, т.е. започва да сменя различни тела. Какво реално ти не стане съвършено от душата? Душата, която в материалния свят, нали, до голяма степен спи, и схамата тя не прави, но се отъждествява с което предправи ума и... И енергията, и потика, и желанията да действа, пречупени през егото и ума, всъщност, колкото в по-нише, е по-обословено в по-ниши гуни, толкова по-груби стават тези желания. И по-ниши тела получава. И през това време тя спи. Душата. Но енергията и да се наслаждава идва от душата ми, но спи в духовно отношение, забравяйки коя е. И се отъждествява. Аз съм живот. И силата, която кара примерно живото същество да изпада се по-дълбоко, да. И по-дълбоко. Коя е движещата сила? Коя е движещата сила? Не е ли желанието на душата за наслаждение? Така, така ли? Това е. Това е което и движещата сила, която го обуславя повече, е майя. Което има две функции. Аварана атмика и пракшала атмика. Едната го покрива и другата го издърпва. Едната ти покрива знанието, забравяш кой си и другата пропадаш. Желанието е само към наслаждение, но законите му трябва да пробва, така че не може да има само наслаждение. И това всъщност завърта. Защото в самото съществуване тук няма как, докато имаш временно тяло, да имаш постоянно наслаждение. То е такова, по природа временното тяло. Имаш два крака, в един момент стават три. Почва да се разпада. И няма как да се наслаждаваш постоянно. Но да речем, ако живееш благочестив живот, природосъобразен и така нататък, до голям степен можеш да минимизираш страданията, болките. Кришна го казва Бхагавад Гита, който постигне баланс в дейностите си, работата и почивката, може да практикува йога и чрез йога да намали страданията, да ги минимизира. И като няма греховни дейности, няма да идват и болести такива, които да са резултат от греховните дейности. В този смисъл, нали, в сатвичното ниво на съществуване на хора и на полубогове няма толкова проблеми и страдания, но пак
душата, забравяйки коя е всъщност, не може никога да истински да се наслаждаваш, защото истинското щастие е да само от контакта с Бога. И какво става? Тогава се възгордява и извършва спрямени и пада. Да, или да, най-вероятно това е основната причина, нали, да, отново да пропадне. Или пък просто се привлича от по-ниши форми на наслаждение и на environment, на среда. Нали? Защото от полубогове винаги се идва в хора. И в човешката форма ти е полето на кармична дейност. Ако материалните светове са като един небостъргач, с колкото имаш 7 етажа нагоре и 7 етажа надолу, човешката форма е на партера. И оттам влизаш. И може да вземеш асансьора нагоре, натиснеш 7 етаж, брама лока. Или натиснеш минус 7 надолу в гаража, последния етаж, патала лока. Се спускаш, ти го избираш на партера с дейностите си. И това най-вече зависи от средата и общуването. Добре, хайде да кажем, че от по-висшите как ще бъде до някъде обяснимо, но много странно как именно от най-нишето ще може да се отиде нагоре, след като човек е в такава заблуда, че всъщност само отрицателни неща върши и съответните карми пак го завличат надолу. Как се измъкне това? Аз между другото ще я питам тази връзка, примерно. Един човек, който има сериозно желание за наслаждение материално. Mm-hmm. Реално това нещо, за да стане доктор, не е ли всъщност да пожелае да спрат най-малкото тия страдания, които са, и да потърси някакъв начин. И тогава, нали, съответно, параматма ще го насочи към правилния път. Да, да, по принцип това трябва. Трябва да се породи това желание. Параматма ще стои в най-долното ли? Да. Винаги, параматно е винаги с душата. Материално съществуване. И все пак и в най-нищите форми. Създават непрекъснато такива карми, които продължават надолу. Ами не, в нищите форми не се създава карма. Да, там само се изживява. То е, и затова към партера е всъщност действията, които ги извършваш, е в една кредитна карта. Като натрупаш благочестиви дейности, добра карма, се качваш нагоре и с тази карта си изживяваш на този етаж, на другия етаж. Известно време, имаш примерно 80 000 години наслаждение в Сатвагуна. Да, и в много благоприятна среда, но наслаждение. Главно. Или надолу 8 години, които те се струват като 8 милиарда. Или надолу 8, по-скоро 8 живота, 80 живота, 8 милиона живота. Но там не създаваш карма, просто си изживяваш това, което си направил в човешката форма. Извършил си една брой грехове. Значи, просто се изчерпва и после пак. Да, изстрадваш ги и полека-лека, като си изстрадаш това и се издигаш по различните форми и стигаш пак до човешката. И отново имаш шанс. И затова пропад тук казва, ако няма... Но трябва ли да се мине, ако си най-горе и най-долу при всички междини? Не, зависи от кармата ти. Може да бъде приемано, но пак да си, да речем, благочестив. Може даже да си тръгнал, да си се заинтересовал от йога, да си имал някакъв интерес, но поради някакви греховни дейности трябва да приемеш едно-две раждания като животно. Не много нищо, някакво животно. Коза, куче, нещо такова. И после пак може да се родиш, най-мемуна. Пак се раждаш като човек. И ако, нали, ако не си настръгнал по духовен път, тогава ще го продължиш, Кришна казал. Докато достигнеш крайния резултат, съвършенство. И няма нужда повече да се раждаш. Доколко може човек да поддържа да се ражда все като човек, това... Постоянно. Постоянно може. Това е, ако следваш карма канда и спазваш стриктно ведическите предписания, няма да пропаднеш. Но Прабхупад казва, това е магистралата. Обаче там стават катастрофи. Нали, нещо мога да се върка. Обаче иначе, ако следваш стрикно, няма да пропаднеш. Човек. И пак човек. И пак човек. И се е в добро семейство. Не само човека. Нали, няма да се родиш в някой бунище. Нали, има такива хора, които се раждат. Там се живеят. Там израстват. Там живеят. Ако имаш... Идваш на сутрешните програми. А? Ако... Да,
да срещнеш съответно общество, което да те издигне, ако не... Тогава да, ако не си оставаш, нали, благочести и форми, или ако извършваш някакви, нали, следваш предписания във верите, има да се издигнеш в, нали, някаква форма на увок. Те създават такива карми, че да човек да попада в духовно общество или това не е? Ами, по принцип, нали, към това се насочва. Нали, цялата идея на ведическата култура е да окуражи следването на пътя, на ведическия път, който, нали, има различни, така мога се каже, пътеки. Нали, обаче обхваща всички, го окуражава, дори месояците, алкохолиците и развратниците. Като ги регулира, ги окуражава. Добре, по този начин го прави, така го жертва и това, така, това следва и да се пречистят, да се издигнат в по-виша форма и накрая да достигнат, нали, до идеята за трансценденталността. Нали. Това са вече упанишарите, нали, не само даже висшите планети, ами и освобождението. И когато човек вече тръгне по това, по пътя на йога или на знанието, и тогава това вече е окуражаване. Това е всъщност, това е желание на душата да постигне себепознание и Кришна осигурява. Това е такъв тип дейности, ти създават карма или по-скоро така привличат милостта на Кришна да ти даде възможност за такава среда, където още повече да получиш такова окуражаване и подготовка от самото начало. Раждаш се някъде, където от самото начало ще получиш подготовка, за да не станеш жертва на гоните. Всъщност трябва по този начин да осъзнаем какъв рядък шанс е това нещо, ако се огледаме сам тук на планетата Земя, какво става и колко хора въобще имат възможност да се докоснат по някакъв начин до Кришна. Абсолютно, да. Много, много рядък шанс е да имаме човешка форма и да имаме възможност да общуваме с духовно устремени човешки същества. Още повече имам възможности с напреднали вайшнави да общуваме святи личности. Това е наистина много, много рядка възможност. Не трябва да я пропираме от глупост или от такива ниши желания, които да ни отнесат на някъде. Окей. Заключение. Затова и отново и отново Бхагава там го казвата. Различни ситуации. Тук го чухме, Прито Махарадж го каза, няколко текста, много важни, наблягаше кое. На общуването с чистите святи личности, брамани и вайшнави, като единствено средство за себепознание и за познание на Бога. В пета песен ще видим Джада Барата ще каже същото нещо. Шеста песен, седма песен Пралад Махарадж ще каже същото. Шеста песен е Читракето. Махат Раджо Обишейкам. Да си направим баня с праха на Махат, на великите личности. Но не е лесно човек да достигне до това заключение и дори да достигне, не е лесно да го направи, заради кое? Фалшивото него. Гордостта. Кой е? Аз? Слуга. Баня с прах? Фоф. Да. Получаването на бхакти или тръгването по пътя на бхакти всъщност се разисква от ачарите, нали, дали на какво се дължи, в резултат на какво е, на карма някаква ли е, на следване някакви предписания ли е. И там се казва, че не може бхакти да се достигне чрез нищо друго, освен бхакти. Т.е. човек трябва да се докосне до бхакти, до предани, които имат бхакти, и така да се зарази. Трябва да
получи безпричинна милост. Да получи вирус. Вируса на бхакти. Да. Точно. То така се казва безпричинна, защото милост, тя е милост по дефиниция е безпричина. Нали? Милост значи да дадеш някой без да има защо. Но всъщност има. Има защо и то винаги, за да достигнем до това ниво, в което да имаме контакт и да получим, пак сме направили нещо. Тоест, има го и това, че има някои дейности, които бхакти Винота Кура нарича бхакти унмуки, нали? Казахме, какво е това? Унмуки означава да се обърна лицето. Тоест, да се обърнем към бхакти сукрити. Бхакти унмуки сукрити. Сукрити е благочестива дейност. Да, без да имаш причини за това, но има причини за да го получиш. Да, и тая причина за да го получиш или да получиш възможност да го получиш, да влезеш в контакт е благочестива дейност, която те обръща към бхакти. И тя бхакти унмуки сукрити се разделя на две. На осъзната и на неосъзната. Осъзната е гията, бхакти унмуки сукрити, неосъзната е агията. Неосъзнатата е идваш да се лекуваш, и отиваш на медитация и пееш някаква мантра, не знаеш какво е това точно. Или знаеш всъщност повечето пъти, знаеш, защото ние им казваме на хората какво е. Казваме това с божествени имена, трябва да я повтаряме тая мантра, разбирайки значението. Бхакти означава преданост. Всъщност това си е гята, тук като го правиш, осъзнавай какво правиш. Може би не е пълно осъзнаване, че това е отдаване на Бога и така нататък, но имаш от къде това са някакви свещени мантри, свещени сирички, божествени имена. Окей, това е вече тия умуки сукрити. Бхакти умуки сукрити. Обръщаш се. Благочестива дейност те насочва към бхакти. Следващия път ще имаш шанс да общуваш с повече и накрая ще получиш тая милост. А неосъзнато е, когато си вървиш по улиците и дъвчеш кифла и чуваш Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна. Исках, какво става? Какви сте извънземни? Кукери ли са? Не са ли кукери? Какви са? Изненада изпускаш кефлата и си взимаш и си взимаш топчи, ето ти го. Това е класически пример за агията сукрити. Не знаеш каквото се случва. Някакви кукери, нещо се забавлява. И следващия път получаваш книга, почваш да четеш и така и тръгваш по пътя на бхакти. Така че трябва да се възползваме от всяки възможности за осъзнато и неосъзнато определено служение, общуване с вайшнавите. За да Прабхупад казва, то е като трупане на капитал. Трупаш в сметката, само че другата сметка е, нали, картата ти се пълни с добра карма, благочестиви дейности и се изхарчва, докато тая не се изхарчва. Бхакти сметката не се харчи, само се трупа. Прабхупад казва, капка по капка, всяка стъпка, нали, която правим, всяко поливане на това си, всяко повтаряне на святите имена, се трупа в едно езерце и не присъхва то. Трупа. Един ден. Той казва, един ден сме лице в лице с Кришна. И Кришна ни казва, от кога те чакам? И не можем да отговорим, защото припадам. Само като го видим. А още преди да сме го видели, сме припаднали няколко пъти. Като сме го чули сме флейтата му, или като сме усетили аромата от тялото му. После като го видим. И така. Един ден това става. С тези капчици. И колкото по сме усърдни, това означава сериозно. Искрени означава да го искаме наистина. Това е крайната ни цел, най-важната цел. А сериозни да сме да означава да правим нещо в тая посока. Да се посветим. И колкото по-сме сериозни, и толкова по-бързо стават нещата. По-бързо. По-повече наливаме. Или другия пример е с разгоряване на огъня в нервото. Нали? Ние сме сега точно искрата, която е угаснала. Отделили сме се от Бога, забрали сме. Сега трябва да пламне тая искра. И това е също процеса на бхакти. И тръгваме да я палим. Всъщност запалването на искрата идва от общуването, от наставленията и тръгваме да разпалваме, обаче тъкмо малко почва да пука, да пръщи, да се появява пламъка и хоп, малко вода фърлим пак отгоре, пушак. Тая вода са всъщност тези груби дейности за наслаждение, а оскърбленията са най-голямата вода. Нали? С тях мога да изгасим изцяло. Пожарогасител просто. Трябва някой дой пак да го запали.
И ако сме внимателни да не гасим огъня, ако го захранваме с редовно мантруване и слушане, как беше, помните ли? Редовното слушане и възпяване. А трябваше да бъде кодовата дума. Арбуда, арбуда. Ако правим арбуда, арбуда редовно, ще се разпали. Ще лумне накрая, ще изгори всичко, което не е неблагоприятно, и ще видим Кришна. При това ще бъдем привлечени от специфичното служене към Кришна и специфични конкретни предания, които му служат по определен начин. И по тяхна мило всъщност те ще ни представят на Кришна и ще кажат: ето тук има една душа, която ще се впише добре в лилата. Шрила Прабхупада ки джай.